има си треньори, те си преценяват. Аз, нали, за моят отбор мога да кажа, че, нали, се старая да дам всичко от себе си за отбора и за да мога да побеждаваме. Нали, след това вече си има други треньори в националния отбор, които те преценят, нали, кой е в най-добра форма, кой ще свърши работа за даден матч. Което е съвсем нормално. Всеки един матч имат различна стратегия. Така че ще бъда щастлив наистина, защото все пак става въпрос за България. Те си имат старши треньори, имат и ръководители, те знаят какво е ситуацията. Аз не знам каква е ситуацията, но за мен това са странни работи, като страничен човек. Защото за мен и Подуров, и Пинто, нали, и Пинто? Да. Са изключително добри футболисти. Но това не знам, не мога, не съм там в съблекалната, за да ви кажа каква е ситуацията. Просто за мен това са ненормални работи. В неделя предстои матч между ЦСКА и Левски. Какво очакваш от там? Може ли да говорим за фаворит преди този матч? Играл си такива матчове? Те винаги казват, няма фаворити. Надявам се да се получи един добър матч като цяло за бързи футбол, защото с добри матчове може да се израства. И нека по-добри да спечели. Ясно, че аз знам и вие знаете кой искам да спечели, така че няма какво да коментирам.